Здравейте, уважаеми зрители, аз съм The Dragon. Тук с мен са останалите от Neon X Gaming. Не сме компания. Ще играя Killing Floor, както миналия път. Това е втори епизод. И казах, че няма да игра на този мап. И да, правите, няма да игра на този мап. Аз снимам на скрибо, но си не ви покажа. Да, един от наши снима на скрибо на Unlimited и затваря. Не затваряй. Да се не спали? Да. Окей. Okay. Вече ще ми станеш ли... Добре, това е тия фанар. Защо така бе, прав си много? Добре, и такива сега не знам, просто не мога да ще... Чакай, тия хора не могат да се разберат с рекорд. Един бърз рекорд. Бла-бла-бла-бла-бам. Да, той снима някаква бла-бла-бла-бла-бам. Ясно, всички го разбираме. Идеално. И ето ни. Аз ти помниш, другото ми е HD. Не, а може някой да се прави, не е линка, фантазията е самата, той е прац, нали, да ми прави самия прац. Не, не може. Ready, set, go! Опа, ма се слибал, аз съм не мисля, съм започвал с това, да сега ще трябва в начало. Много смешно. Добре. Нали, вие да сте в празднина? Да, ние ще сме в празднина. И знаете какво следва? Зомбита! Ето ги, нашите най-умразни приятели. Светло става ли? Не мога да ти бия хечата, бас. Тя скача като... А, тук не става. А, да, верно, че не си на Мумбейс. Мумбейс е най-яката и най-лесна пистица. О, Флорчи, ми махна бречите ме да се концентрирам. Добре. Оу. Повръщачка. Оу, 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 оу. А, край, край, край. Умирам. Този клип сигурно ще е най-кратки на света, просто бели изобщо не мето да. Знаеш, 9, 8, 7, е, убихме. Добре, както забелязахте, съм много слаб на тази игра. И те един затвори, така че другите трима ще снимат на World of Tanks, доколкото разбрах. Така, ето нов мап, поне е светъл, Киев, Офицес. После като тя ти помогне и аз ще си я направя, това че на сега. Ага. Така, хубаво взим. Е, добре, тук ще снимам. Аз, да, тук ще играем. 4 ФПС-та, Friends, Pub, Total. Така, тук си имам специален начин, за да стигнам на време до шопа и да сляза на време. Защото тук шопа е на 29 метра, ама е на високо. Трябва да се катера много. 4, 3, 2, 1 и ето ги зомбитата. То клип сигурно ви лаги като животно. Животно без крака ви лаги. О, фак. Алекс, прави си ти. Хечап, не, не хечап. Хечап, не, хечап, да, хечап, не, не, хечап. Бега съм имал, супер. Омага, омага, омага. Мина, още една, за победа и си взимам той и после още малко и хечап. Я ще... О, не, връщах. А, не, връщачка, връщачка, не, не, връщам да ти не си. О, крайня. Добре. Така. А ще искате да излезете, Рейчко? Искам да излезем. Аз искам с слабо, защото ми не трябва слаби. Поред тук, като си взема... Да, мур. Тук си тогава ще е хората да искам. Да, да, да. Обжик. Мод, ама не ме кинава. Тук още чухме кучето. На един приятел. Да, казва се Инга. Не е приятела, а е кучето. Пантон, казва едно план. Ще три обаче ми. Давате имат по два хетца. Да, ако някой разбира за кои танкове си говорят, моля да пише в коментарите, ако изобщо някой гледа този клип. Който не е гледал първи епизод, да го гледа и сигурно съвсем скоро ще има и епизод номер 1 на World of Tanks и епизод номер 2 на World of Tanks и започваме. Аз ще снимам естествено с... Ready to roll! Вероятно с още двама човека. И те също с мене. Обаче аз ще говоря на английски. Абе, кажете си никовете, бе, не мога да ви... Ако не сте заедно, как ще ви наричам Neon X Gaming?
То есть никогда в воздух станции? Може, един я. Я съм в воздух станции, нечем там в беги. Запитай за си. Защо? Много история. Много ли? Да. Ей, вижте, намерихме си хендгън и сега ще ви покажа какво представлява. А, не, това е друго оръжие, не е хендгън. О, фак. О, хетчер. О, дебела. Скачай! Още не са минали 15 минути, защото баща не иска да пише. Домашни. Не е вярно. Ази, да. О, не. Две зомбите се млатат. А докато 15 млатат мен, разбира се. Не мога да повярвам, че се проваля на The Moonbase. А се тая карта съм просто... Победим, ужасно, но... Вражески на 3 часа. Вражески на 3 часа, зомбита пред мен сега. Бам! Ама тия зомбита, най-тъпото в тия зомбите, че имат мозък. И... Какво това? Не съм всичко зависи от тебе, да. Да, не бъде от тяко зомби. Типи! Давай, версия. Какво ще те рикушират все пак с... Какво с IMX? Аз съм The Dragon vs. Тук са The Dragon vs. Злогата Destroyer и... Ехо! Тя ще и да каже нещо. Да, името си. Ванго Беги. Ванго Беги. Чекай. Това е името. Да. Къде кога? Versus The King. Аха, интересно има. Ето тук. А, искате ли да видите видео играта? Това тук, ето това, ето това тук, където постоянно бие, си ти, а това там е зоните. Ние постоянно биеш. Ай ще говорим на български, английски език. Да, иска да записваме на български и на английски. Ако не, в коментарите, дали искате на български и от English. Да, между другото в Escape пише кой левел, каква класа сте, аз съм втори левел в майцата. И на другите май нямам никакъв левел, да, на другите нямам никакъв левел. Аз защото не ползвам команди Weapon и всеки обикът на команди, както и останалите, които играят с мен. Те там си играят на World of Tanks, не ги бъркате... Телепорт. О, фак, файт, чет, файт, чао. I hate spiders. They're faster than me and I kill them. Да. I hate spiders. Versus машина, докато не го убиха. Versus машина, докато го убиха. Точно взето да. Versus е танк. Машина е, когато го убият. О, бронежилотка, чисто нова. Да. Ще си пазва. Я ще ден мани. Тие се да ми се сложи. Тобър танк. Тобър танк. Животни. Живота, т.е. зомбита! Зомбита! Абе, я ще бахър къде. Да, знам, че ползвам дъмки, дъми на дълги ема. Да, във въздуха вата е, скачам точно за тях и не бия точно. Май, ако... Пак! Това е ужасно! Сирена е! Абе, умря. Кав, ели? Забудих. Абе, я мари, бе! Това беше очевидно тема. Толкова е. Обаче успях да открия Wizard Chat. И чак сега да ти открия. Хора, дайте това, това е необъчно. Добре, той праща някаква глупост. Няма да видите, защото не съм на този скайп, който беше чатът. Така, това беше Wave 2, сега идва Wave 3. Аз би трябваше да си взема някакво по-мощно оръжие. Поне съм джиниус. Между другото, тази брадва може да вземете, ако изпълните един определен ачивмент, който аз съм сигурен. Warhammer. Тя не се спомня. Който е играл играта, знае за какво говорят. Кабен!
Caverno, caverno, vem, caverno, esmalho, que é meu, tu te deixas, fala isso. Ah, greste o borolik, fissa? Nei, fa, reche não. Paragenski? Eu não tenho nenhum, tu tem. Dá, velho. Tá moedinho. Troca! Caverno, esmalho. E caverno, vem, aqui temos caverno, esmalho, caverno. Caverno, vem, e. Caverno, e vai ser o capa. Não vi em matemática o fogo. E tu avisaste? E sabe o pachel, tu faz epicho o pachel. Da, tô te fui. Já se estou a. Tank, da. Que funcionar em tank. Desde o modo de se vestir cupo. Dá, bem. Tá? Tá, então o regidor acha da cena que um gato de três se acha de um. Quando a telha tanca. Oh, risadica, oh, estou com a chave. E bom, de repente, o Brasil vai se lá que está na Europa, porque ela não me deu, não me deu. Tá, e de fato, o meu gato de novo foi de tanca. Oh, bate, bem, risadica. Край, duvido, né, quer dizer, deixa um triato muito assim, os dois. Sigo no chão, mas já se encolar. Pet frame per second, dai, dai. What the fuck? Oh, the game process the video too. Da. Не ти завиждам. А гонат ме 17 зомбита. Завиждайте. Матилда, аз ще съм се стрелял от Чурчо 1 и се 4. Чурчо! Да. Едно. Знам, че аз... не случи с нещо, но я. История ще имам Чурчо, т.е. дядо Матилда. А пък той... Дядо Матилда ли? А пък за штук 3 не става само 3 танка да се бъдат. 3 танка. То така се събира танкове, бе. Единайсет зомбита са по петите ми. Аз съм на 31% бронежилетка. И ако ми падне бронежилетката, ще умра на място. И ето, идват ръшещите резачки. И ето, умирам. Беше ми приятно. Сигурно ще има речка. Не, сигурно ще ме бият. Да, убихаме. Браво! Благодарим! И за съдействието, довиждане!